Казват за Търново, че е градът, който пази душата и сърцето на България. Също така казват, че ако си чужденец, няма да можеш да разбереш българите, ако не отидеш в Търново. Миналата година Велико Търново бе обявен за Балканска столица на културния туризъм, а тази за 8-ми път той бе домакин на Международното туристическо изложение «Културен туризъм 2011». Откриването започна с тържествен водосвет. Заместник-министърът на икономиката, енергетиката и туризма Иво Маринов, кметът на община Търново доктор Румен Рашев и председателят на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация господин Благой Рагин откриха изложението в присъствието на заместник-министъра на културата доктор Тодор Чубанов, управителят на Царевград Търнов Даниел Панов, професор Николай Овчаров, дипломати, участници и гости. Културен туризъм 2011 се организира от Общинска агенция по туризъм Царевград Търнов в партньорство с Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, Община Велико Търново, Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация и Асоциацията на българските туроператори и туристически агенции. В тази годишния форум взеха участие над 120 изложители от България, Полша, Аржентина, Индонезия, Гърция, Корея, Македония, Хърватска, Франция, Черна гора и други, които показаха туристическото предлагане. Не липсваха и щандове на занаятите, които демонстрираха, че традицията е жива. Посетителите имаха възможност да дегустират различни сортове бели и червени вина, както и традиционни местни колбаси. В рамките на Международното туристическо изложение «Културен туризъм» се състоя и седмото издание на филмовия фестивал на източния бряг на Европа, в който се състезаваха 46 филма. Изложението продължи 3 дни, а финалът му беше повече от интересен и емоционален. В петъчната вечер на 15 април аудиовизуалният спектакъл «Звук и светлина» ни пренесе векове назад, за да ни разкаже тъжната и славна история на Второто българско царство. Последва зашеметяваща заря, която ни остави без думи. Вечерта продължи в атракцион Калоянова крепост в Арбанаси, където министърът на икономиката, енергетиката и туризма Трайчо Трайков връчи специалната награда на изложението «Културен туризъм» на доайена на българския туризъм Петър Дойчев, плакет и грамота за неоценим личен принос в развитието на туризма в България. Управителят на Царевград Търнов Даниел Панов получи награда от МИЕТ, връчена лично от министър Трайков за развитието и успешното управление на аудиовизуалния спектакъл Царевград Търнов «Звук и светлина». Награди получиха и от Съвет по туризъм Пловдив за представяне на туристическа дестинация. Община Ивайловград за фотоизложбата «Южна приказка за България». Исторически музей Шумен за експозицията «Медникарството. Едно изгубено изкуство». Исторически музей във Велинград за атрактивната експозиция «Велинградски писани яйца». Марио Дел Корсо, президент на Италианската федерация «Приятели на музеите». Варбан Минчев, председател на клуб «Традиция». Бяха наградени и филмите, участвали във филмовия фестивал за туристически продукции на източния бряг на Европа. Отличените филми са «Белият кораб на сушата», продуциран от РТВЦ Благоевград, «Едно бълчишко лято», продуциран от община Бълчик, «Албена, истински рай», продуциран от Албена АД, и Джон Уолтън представя «Смолен», продуциран от община Смолен. След тържествената церемония последва колоритна музикална програма, включваща изпълнение на тримата тенори и народни песни, съпроводени с весели хора и хубаво вино.